места, които не просто ви посрещат, те ви пренасят в свят, където времето спира, а всяка минута е съкровище. Добре дошли в Хасиенда дел Сол. Тази вила е създадена за онези, които искат да живеят в лукса в неговата най-чиста форма. Всяко удобство е тук, но това, което прави Хасиенда дел Сол, е наистина специално. Връзката, природата с морето е част от вашия простор. Хасиенда дел Сол не е просто вила. Тя е част от оазис, където може да се откъснете от света и да намерите спокойствието, което търсите. Всеки детайл е тук и е създаден, за да ви даде усещането за уединение и пълен комфорт. Когато слънцето залезе, Хасиенда дел Сол се трансформира в място на романтика и магия. Представете си вечеря под звездите, докато морският бриз ви обгръща. Това е вашето време и вашето място. Хасиенда дел Сол е повече от просто луксозна вила. Тя е вашето убежище и вашият личен рай на брега на морето. Елате и създайте своите незабравими спомени тук. Вила Хасиенда дел Сол предлага панорална тераса, оборудване с голяма маса за хранене, барбекю и много прекрасни допълнения, за да направят престоя ви незабравим. Красиви места за релакс и вдъхновение, малки кътчета, които просто ще ви изненадат.